си да надуя музиката. Така, аз съм Маги. И това е вторият ни блог. Днес ще си говорим за това как да заговориш момче. Страшно много хора наистина ми задаваха този въпрос. Ще отговоря лесно. Да заговориш момче наистина е един от най-челните въпроси. Стегнете се просто също като да говориш с своя приятелка. Често ме питат какво да му кажа, ами ако той не ме харесва и от типа на тези въпроси. Истината е, че просто не трябва да ти пука. Това е просто едно момче. Има много рибки в морето. Не трябва да се притеснявате, просто започнете да си пишете с него, примерно във Фейсбук. Говоря си среща навън, но за предпочитане с приятели, тъй като не искате да стане неловко за първо излизане навън, нали, да не го наричаме среща. После, ако ходите на рожден ден и ако въпросното човече е там, забавлявайте се. По принцип на повечето готини рождени дни, момчетата, т.е. да, има пиене, понякога пушат, да, играят на шише и тем подобни, примерно подаръци. И поне лично моите рождени дни са такива. Разбира се, на всеки рожден ден вие можете да пиете. Но не се напивайте, защото момчета наистина не харесват пияни момичета. Да, всъщност аз мога да ви кажа лично това. Но мои приятелки ми казват, че момчетата по някакъв път ги лъжат, вързват им сенеки, както те го наричат. Затова повечето хора, които живеят в София, знаят къде се намира кооперативния пазар. Да, кооперативния пазар. Могат да излезат там със свои приятелки. Може да си оговорите с въпросното момче или момиче, зависи какъв пол сте. Може да си оговорите среща и да се видите там. Както казах, по-добре да бъдете с приятели, защото иначе ще ви стане много неловко. Повечето момчета по принцип се дърпат. Някой път може да им досаждате с въпроси. Например, една приятелка беше питала едно момче дали е досадно. Разбира се, момчето, което харесва. Момчето каза, че тя не е. После тя започна да му досажда с типа въпросите грозна ли съм, дебела ли съм и тем подобни глупости, нали? И по този начин момчето вече не я харесваше. Преди то беше увлечено по нея, но вече не я харесва. Проблема не е в това. Проблема е, че момчетата искат да дишат, както се казва. Те искат повече спокойствие. В момента на възраст от 12 до 13-14 години, те се занимават повече с футбол или някакви различни спортове. Но по принцип ние също трябва да им дадем разстояние. Тъй като не знам какво повече мога да кажа по въпроса. Това от мен. Добре, гледайте ни другия път, когато ще ви казвам какво можете да облечете на първа среща. Да. Добре. Чао!